Talk to me nice. Talk to me honestly. Look in my eyes. Здравейте, здравейте и от нашата събота. С Кики сме се облекли и отиваме да разходим малко кученцата. Извинявам се, че ме видяхте прането на заден фон. Не е красива гледка, но да. Часът е 2 без 20 и ние имаме запазен час за Самър и Оскар за пострижка в 2.15. Но понеже Оскар вече е в България, мислим да направим първия груминг днес на Лили. Ще има изненада. Да, не сме им казвали. Надявам се, че няма проблем, нали, че ще заведем Лили на място на Оскар. Надявам се да направят хубаво. Първо да я приемат, разбира се. Сега ще излизем първо да се поразходим малко с кученцата и след това отиваме на груминг. И много се вълнувам, защото днес по-късно ще ходим да видим бебчето на 4-те скан. Няма търпение да се го видя вече. Това ще бъде втория 4-те скан, който правим. Първия беше в Лондон в частната клиника на професор Николайдис. А сега ще правим този скан в Милтън Кийс клиниката. Ще изпиша тук долу, защото въобще не си сещам как се казваше. Но да, пакета беше 135 паунда за скан, плюс 6 снимки и включва също така и видео. На целия скан ще ни предоставят видео, но имат някаква промоция тук за 15 дни и всъщност взимаме целия пакет за 95 паунда, които според мен е доста добра цена за 4D скан. Така че нямам търпение да видим нашите момченци. Най-накрая за първи път казвам тук, че ще има момченци в този канал. Надявам се. Предполагаш, че вече сме разкрили пола? Да, не предполагам, вече трябва да сме разкрили пола. Трябва да сме го разкрили. Да. Добре ми ли хора? Оставям ви за сега, че кученцата пак ги да сбрява. И за след малко. И да ви покажа Лили, за да я видите как изглежда преди пострижката. Вижте колко много се вълнува, че ще излиза това малко пумполче. Дай да сложа кричка. Лили, ти забрави ли, миличка, как излизаме? Хайде, душичка. Дай да сложа кричка. Гледайте. Вече сме навън и може да видите нашето сиво време. Типично английско. Майка каза, не, или по новините 24 градуса е в България по нашия край. Да, Лиля Рос май каза, майка, че е 24. Снощ, да. Че почва да става много топло. Как искам и аз да е 24, но няма... А тук имаме детелинки. Само че са, само, че са 3 листни. Чакаме да изникнат нашите 4 листни в градината. Нашите 4 листни, тъй съм ги затиснал с двоен пласт или с единичен пласт трева отгоре. Че въобще неща да се покажат, не знам дали ще могат да избият изобщо. Ще нещо ще се таковаме. Може да се засеем нови. Аз вярвам, че ще излязат. Мога да направя разрез, да изкарам грудка или просто да им направя място да се избият. Хайде сами, моля те. Госпожици, хайде. Ох, тя душка лайката, милата. Доста бързо расте прибавата. Много бързо расте, да. И нашата е такава. Оставихме Лили и Самър на груминг. Нямаше проблем. Момичетата взеха Лили вместо Оскар. И ги помолих да направят снимки преди след пострижка на Лили, защото все пак това ще бъде първия груминг. Искам така да имам запечатана преди пострижка, преди първата и пострижка и след това. Ние сега с Кики отиваме да се поразходим малко по магазините, защото имам да взимам още неща за gender reveal видеото. И ще трябва да отидем да потърсим някои неща. Другата част съм ги взела от Амазон. Така че да, сега ще се поразходим заедно. Кики, тъкмо минахме през Бут, защото трябваше да се взема витамините за бременни, понеже бяха свършили. И от Амазон направо забравиха да ми ги изпратят, въпреки че ги поръчах. Както и да, взех си ги от Бут, защото вече не съм ги пила от една седмица, което според мен не е добре. Минахме и през един друг магазин, където да потърсим такава украса за Baby Reveal видеото, но уви, нямаше това, което търсим. Ще го поръчам от Амазон. И от Бут си взех ето тази напитка. Искам да ви я препоръчам. Много е хубава, много е вкусна. Кики си взе с манго, вече я изпи. И мангото замена. Да,
И мангото също е много хубава, пробвах я. Сега влизаме в Декатлон, за да разгледаме какво има. Той Кики повече иска да влиза тук, аз този магазин не го харесвам въобще. Влизаме ли, Кики? Да. Хайде! Хайде! Между другото, гледам тази палатка. Сега и да ви кажа, никога през живота си не съм ходила на палатки и не знам дали бих, защото ме страх да не ми полазят някакви паяци и бублички. Какво? Не знам, че е годен преживяване, особено на място, където примерно малки гадинки не биха се шмугнали вътре при тези. Ами, то като се на земята винаги могат да се шмугнат, ама аз предпочитам на хотел. Всяко и мравка, няма проблем, а сега да не е някой змия или таралич. Ей, разбира се, или паяк. Или някой лисица. Лили, ла да ти покажем след груминга, може ли? Може ли да покажем какво облаче си ти? Лили! Ама кое е най-красивото облаче на света? Вижте колко е пухкава, хора, много е сладка. Знаеш на какво ми прилича? На какво? На малко Сан Бернарче. Да, точно като малко Сан Бернарче. Знаеш, че едно време сестра ми, като видеше Самър така срисана и нагиздена, винаги казваш, че прилича на Сан Бернар. Малко на Бетовен ми прилича. Ела, Лили, Лили! Малкият Бетовен. Лилянка. Ето я! Ето я, Лилина! Ето е мама Самър, най-красивата мама на света. Ето и тя е след груминг. Най-красивите момичета ли сте вие сега, Тачи? Той ще ходи на груминг. Да. Казвам Тачи, т.е. Оскар също ще ходи на груминг, защото Лиля Роси обеща към средата на юни да го заведе. Така че очакваме снимки да видим и него, как изглежда след груминга. Нямам търпение. Аз съм си харесала едно момиче от Добрич, казва се Валентина. Тя работи просто уникално и ми беше мечта да закарам самчето при нея, обаче не се случиха нещата, защото малко късно разбрах за нея и ние тръгнахме вече за Англия и така и не успях да я заведа. Но няма значение, един ден като се приберем в България и тримата ще ги пострижем там наведнъж, а сега ще се възползва от нейните услуги Тати Оскар. Много сме доволни как направиха Лили и самчето, разбира се, но самчето вече ходи за 5-6 път при тези момичета. Много ни беше интересно как ще изглежда Лили и много се притеснявах да не с пострижката да й отнимат това сладичкото. Не знам, някак си винаги като... Но са яки двете, между другото. Да. И специално казах на момичетата, че искаме ушичките да са по-покрай за кожата. Самър. Да. Да. Защото ми я правят на черта и въобще не ми харесва и да, така. Да, сега са спазили това нещо. Ето вижте как изглежда самчето сега. Сами! Сега според мен е много по-добре наистина, да. Тя има хубава кръгла глава, хубави очички, има много хубаво лице и така, ушичи като ми ги направят и така се едно на черта и... И прилича на една строга учителка. Да. И това си имаше своя чар, на мен ми харесваше и така като е по-начерта, обаче нека сега да е малко по-разнообразно, пък и малко да я отнемат по ушичките, защото напоследък много си ги чешка и си мисля дали в тази козна не се задържа по-като мазнина, понеже при шицутата понякога се получава по-мазна козна по ушичките. И затова си мисля, че може и да се е почесвала толкова много, защото за последните месеци козната и там беше гъста, защото винаги я оставяха. А сега така като е поскъсена, може вече да не се почесва. И така. А сега просто това си е част от нашето съдържание. Искаме да изкажем благодарности към всички мили хора, които нагледат и всички хора, които оставят всички свои мили коментари към нас. Всички, които ни допускате в домовете си, на вашите екрани или телефони или компютри, без значение за времето, което прекарвате, докато гледате нашите влогове. Мили хора, благодарим ви. Просто наистина нямате представа. Благодаря ви, че нахаресвате такива, каквито сме и не се опитвате да напроменяте с градивна критика, а просто казвате вашето благодаря към нас с милите си думи, с някой мил съвет, с някой разказана случка в коментарите. Благодаря ви. И
Много аз ви благодаря. И аз също, и двамата много ви благодарим. И също така благодаря за всички, които ми писахте за Metformina и нямаше нито едно добро мнение за него. И всъщност да, аз не приемам Metformin. Имам две кутии вкъщи за пас, но не ги приемам. Не само заради вашите мнения, аз още преди това се притеснявах, но вашите мнения ми потвърдиха, че да, не трябва но, да ги пия. Само да кажем, това е нещо, което усещаме ние, така усещаме нещата, това е нашата интуиция, това е наш избор. Нали? Ако на някой му се наложи и го има изписан, това, нали, това е на наша отговорност. Не искам абсолютно, да повлияваме да. На никой по никакъв начин. Защото има и хора, и хора, има някои, които много трябва да се нуждаят от него, предполагам. Абсолютно. И да. Вече няма да може да се овладее всичко само с вървени разходки, нали, стил да се сваля и диета с храната, да се сваля захарта. Затова, нали... Всеки сам да се прецени за себе си, но аз за себе си, да. Да, ние сме го направили на база на експеримента и просто сме видели, че работи и ние просто сме даже на границата. Но не искам да експериментирам, повече от това, като рискувам здравето на детето си, поради тази причина аз за себе си да съм решила да не ги приемам. И така, сега ние се прибрахме за да оставим кученцата вкъщи. Трябва да направя един списък за магазина, защото хладилника ни е празен. Имаме само 5-6 тиквички, които днес вече трябва да направя на тиквени кюфтенца, тъй като много ми се хапват тиквени кюфтенца. Okay. Наскоро бяхме в един турски ресторант и там хапнахме и просто така ми влезе като мания и не ми стигнаха и затова ще направя отново. След това, друго, май не си сещам какво трябва да правим. Май това е трябва да напазаруваме. Поръчах нещата за видеото за Baby Reveal-а от Amazon, така че утре ще пристигнат. Надявам се утре да получа всички нужни видеа, които ми трябват, за да може вече да се оформи видеото. И така, оставям ви за сега. А, чакайте да ви покажа. Купих бибки за нашето момченце. Секунда. Ето ги и първите бибки, които купихме за нашето момченце. Аз като цяло не съм се избрала точно конкретна марка. Мисля да пробвам няколко различни, да видя кои точно ще му допадат. Взела съм от 0 до 2 месеца на марката MAM и от 0 до 6 на Tommy Chippy, като виждам разлика в... Ето тук отзад може да видите как самата бибка една идея по-плоска на MAM. А... На Tommy Chippy са една идея по-кръглички. Та ще видим кои ще му допаднат. Ще купя и на Philips Avent, на Nook. Ще взема на всички марки там, които се предлагат. И които му допаднат, с тях ще караме. Ето ги витамините, които приемам още от началото на бременността. И ви казах, че от седмица някъде не ги пия. Така че днес си ги продължавам. Оставихме кученцата вкъщи, аз се преоблякох и вече пътуваме към Milton Keynes за 4D Baby Scan-а. Нямам търпение да се видим нашето момченце и между другото не знам как се чувствате и всички вие, които имате домашни любимци, но аз всеки път като излизам ми е супер гадно, че ги оставам вкъщи. Оставяме ги сега в коридора, защото Лили иначе откача интернета или прави други порази в хола. Затова ги оставяме в коридора и всеки път едно такова жално гледат и ми става супер кофти, че ги оставяме вкъщи. Да, си едно, че търсят сметка, а ти излизаш без мене. Да, много неприятно, ама майка, няма как. Майка, в принцип, как. Се чувства по същия начин, защото да, ми прави впечатление, че нали, ама той е Оскар, нали, като има някакъв ангажмент някъде да излезе и само, а не, аз да се прибирам при Оскар, ние да сме с двамката и някаква така да. Скипва някакви такива задължения, където нещо трябва да се направи. Да, обича се го тя. Затова сме изпокойни, че е при нея, защото знаем, че е гледан с много любов. И така, времето продължава да е супер мрачно. Ето, да ви покажа, просто сиво време английско. Ние то, че успяхме... сиво, ами много студено. Да, ние не успяхме с Кики да напазаруваме нищо за хладилника, защото той супер много се бута. От 5 часа му казах да излизаме. В момента е 5:30. Ето, ако не ми вярвате, 5:30 е.
Да, затова заради него се забавихме и сега не знам дали ще успеем да напазаруваме преди скана. Не ми се иска след скана, защото то ще стане 8 часа, като напазаруваме ще стане 9-10. Стига, бе, колкото стане толкова. Тук от една седмица насам как деня става по-голям и по-голям. Да. Мръква са вече, слънцето залязва към 10:30, сигурно без да преувеличавам. Да. До последно е светло, но изгрева започва много рано, към 3:30? Не, към 3:30-4. Ме не знам, аз като се събудих с крампал най-вечер в 3:30, навън вече беше светло. Почва да светва. Да. И на всичкото отгоре, ай сега то пролет, то хубаво, тиченцата пеят. И те хубаво, че пеят, обаче сега, нали, пиленца едно от друго, не ги знам какво правят, зарибяват ли са или си гледат малките на дърветата пред вкъщи и ни птиченца, ама то направо като надвикване едно такова надпяване и аз се събуждам. И той един път като си отворя очите, то почва носа ми да се запушва, да се отпушва, направо става страшно. И в 4 часа стана тук цяла седмица, ставам 4 часа и умората направо си ме събаря. Да, общо взето да кажем, че към 10 часа някъде заспиваме и се събуждаме към 4:30, ако не и по-рано, с моите крампи в краката, просто луда работа. И така, ти наистина е доста изморен, даже то направо страшно. Каза, че не му само се излиза, ама няма как. Както се спи в казармата само. Крампа, дига краката и аз само каре, кой? Нали, той вече вдигна. Хващам го, щипя го, драскам го. Взех една видео и я буча с видеята вече. Ама да, хора, отпусни. Много е неприятно. Аз направо се събуждам от болка, просто се събуждам. Даже тая последната крампа беше нищо сравнено с предпоследната в левия ми крак. Повтори 5 пъти. 5 пъти ме отпуска. Тук отпуска и пак почва затяга, да. И просто страшно. Много гадно беше направо. След това 3-4 дни ме боля крака от това мускулно схващане или какво се получава, не знам. Обаче няколко дни след това се ме боля и като слизах по стълбите го усещах. Това беше най-ужасната крампа, която съм получавала. Серия от 5:1. Дано да няма повече такива и да са все такива леки, пък и въобще да не се появяват най-добре ще, но така няма как, има си такива неща при бременните, нормално е. Оставам ви за сега, защото пак се разбърборих, до после. Имаме 45 минути, намерихме къде е клиниката и сега отиваме до Морисън, за да си напазаруваме за това време, в което ни е свободно. Имам. Да, за да имаме храна за хладилника. Ох, така съм се схванала. Тазобедрените стави скърцат. Като излизам от колата и се клатушкам така малко като патенци. Няма как. Ади, мамо, ади! О, между другото, скоро ще изправим две фотосесии за бременни. Нямам търпение. Готови сме с пазара. Кики сканира нещата и часът е... Без 10 ние сме за и 15, дано да успеем и да не закъснем. Взехме се от нашото любимо кисело мляко 4 големи кофички. Така, да ви кажа сега какво правим. Влязохме ние за 4D скана. Добре, обаче аз съм в 31 седмица плюс 1-2 дни. А този скан се прави до 30 седмица, защото после е малко трудно да видят бебето. Нашето бебе се вижда. Проблема е, че е застанал с главата надолу. И през цялата бременност това бебе стои с главата надолу. Не знам защо, явно много бърза да излиза. Но сега с Кики вървим 15 минутки. Може да се обърне позицията. Казаха ми малко да се поразходя. Хапнах малко сладко, пих 2 глътки кола, защото казаха, че това може да помогне. И сега с Кики обикаляме и правим крачки. Колата е без захар, само да кажа. Да, колата е без захар. Стискайте ни палци да се обърне това малко и нато човече,
за да може да видим красивата физиономика. Показа ние... само една буска, едно ученце. Нослей. Устичката, профил. Ай, пак и нослейнцето показа. Има най-красивите устни, най-хубавото носле, очички, всичко. Ами, аз се включвам вече от вкъщи. Прибрахме се, часът е 9:37. И всъщност не успяхме да видим бебето на 4D, защото беше застанало с главата надолу и с лице към гърба ми. И не успяхме да го видим, единствено успяхме да видим така малко в профил, малка част от устните, буската и малко от носленцето. Очаквах, че ще е доста повече, защото когато ходихме на по-ранен скан в Лондон, мисля, че беше фетална морфология в 20-та седмица или 22-та, нещо от сорта. Тогава се видя доста по-ясно така самото личице, но все още не беше така добре оформено, беше по-слабичко и... Беше скрито малко от плацентата. Да, беше скрито малко от плацентата. И тогава всъщност докторката ни каза, че в по-напреднала бременност, нали, ще се види по-добре и ще е по-оформено. Но, уви, не се видя. Така че, ако имаме следващ скан в Лондон, се надявам там да се видим. Защото те ми препоръчаха да направим скан в 32-а или 34-а или 36-а седмица, не знам. Нещо около тези седмици беше. Трябва да проверя в документите за кога препоръчваха да се направи скан. И така, пък ако не, няма проблем. Важното е, че все пак се го видяхме. Но нашето момче много се крие. И така, мили хора, аз съм седнала тук на този люлящ се стол и тренирам да свикна с него, защото ме е малко шубе така като се клатушка, обаче няма как, трябва да свикна, затова съм го купила, както се казва. И така, сега ще си почиваме. Ето ги нашите две красавици с Кики, който се сипа чашка винци. Това беше единственият алкохол, останал в хладилника. Заготвени. Заготвени и той го изпива. Да. Да, отново ви снимам Кики, защото нямах достатъчно памет на камерата. Да бях тръгнал да казвам, че си сипа Кики една чашка винци да пие с малко снакс и това е последният алкохол, който имаме в къщи. Не последния, а единственият алкохол, който имаме в къщи, защото забравя да си купи бира. И двете, и последния, и единствения. Е, последния. Няма ли да си купиш утре бира? Последния за тази вечер. Аха, разбрах. Добре, важно уточнение. И да, всъщност това винце е за готвене, но Кики го изпива. Добре, че съм ще направил труда да купя някой по-хубава бутилка, че... Да. Когато остане да си посръбна. Абе, ти искаш да купуваш един ефтин джо за 2 паунда, ама аз бях тази, която държиш да е по-хубаво. Да. За спагети ли? Какво справихме тогава? Нещо такова. Да, за болонеза, мислиш, пиеш. Ой, вижте ги нашите две облачета. Пухкави. Ма и скъпали ги. Миришат ги, хубаво. Направо... направо са за конкурс, особено Лили с тая дълга козина. Боже, боже, много ми се иска така да я поддържам и не искам да я скъсяват. После виж на какво заприличват като са къси. Ами не, при самчето от самото раждане станява. Да, да, вярно е. Много, много са уредя. Не знам как ще се възстанови. Е, ама... с времето ще се възстанови нормален процес. То е както с бременността и при хората. Нали, да се надяваме, че при мен няма да е така. Добре, мили хора, оставям ви. Ние ще си пуснем да гледаме някое влогче и ще си почиваме. А тук до мен, вижте ме на какво съм се подпряла ръката. Уникална работа зад мен. Палми за веси и съм се подпряла ръката на един простир. Ох, добре. Хайде до после. Здравейте от Слънчева неделя. Часът е 12 без 15 и ние закуско обядваме, не сме изправили закуска. Кики си направи едни макаронки сега, а пък аз направих сандвич с авокадо, чакайте да ви го покажа. Ето как изглежда, отдолу съм намазала филийките, те са пълнозърнести, препеклки ги намазах с Филаделфия. След това сложих малко маруля, накълцана така наситно, накълцана, нарязана, ето.
така наситно. Сложих нарязано авокадо, домати, риган, отгоре съм сложила и малко сок от нар и краставичка. Това ще бъде моят закуско обяд. Нямам търпение, отивам навън в градината да хапвам, защото е много, много слънчево и приятно. Здравейте от понеделник вечер, часът е 9 без 20 и аз днес нищо не ви снимах, защото през целия ден се занимавах с това да почиствам в къщи, легнах си малко да дремна, то не се получи по обяд, защото предната вечер нещо се събудих пак към 1:30-2. Беше ми супер заспало и си казах, ще си легна малко да дремна, обаче не си получи. Лили започна да ми лая, искаше да я качвам горе при мен на леглото. Разсъних си и така. Както и да, след това се занимавах с това да почистя, направих вечеря и сега се включвам, за да ви покажа нещо. Показвам. Ето това се получава, когато с Кики излезем до магазина, за да си купим бира и хляб и вода. Това беше главната цел на днешното излизане. Ето тук имаме водичка. Бирата е тук и хляба е тук, но купихме и 300 000 други неща. Като в магазина се сетих, че прахът ми за пране свърши. Първо се набутах с този от Home Bargains, който беше на 10 паунда и после видях, че персила в Теско е намален на 5 нещо от 11. Много ме хвана яд, защото чая да купя 2 за 10, а така дадох 15 паунда. Не мога да се го простя, както и да. Тук има някакъв Lenor, който до сега не съм купувала. Извинявам се, Summer Pack нещо се поудява оттатък. Да, не го бях пробвала този Lenor, но мирише много хубаво. От Home Bargains го взех. Хариса ми, друго, какво си взехме? Черешки, като питахме за голямата щагичка с череши, ще ги заредят утре в 3 часа, така че Кики като се прибере от работа, задължително ще отидем до там да купим 2 щагички. Взех си прасковки, един пъпеш, диня, клечки за уши, защото нашите бяха свършили. Едно масло, защото утре искам да правя нещо с масло. Банани, прясно мляко. И Кики искаше да вземе ето такива бонзайчета за Леля Роси, за да ги изпрати. Те даже си идват между другото и с такава специална саксийка за бонзай. И ще ги изпратим, за да може и тя да си ги хване там и да си ги гледа, понеже са доста красиви растения. И така, да. Това исках да ви покажа. Мисля, че ние не сме единствените, които ходят до магазина и се прибират с доста други неща, но в последствие се пресещаш това, пресещаш се онова и купуваш, така че да, нормално е. Да ви покажа каква вечеря спретнах днес. Чакайте! Днешната вечеря бяха ето тези тиквени кюфтенца, които ние хапнахме доста от тях. Чиниката беше ето тук запълнено кръгчето. В средата бях сложила купичка с чеснов сос. Не си мислите, че цялото това пространство е било пълно с кюфтенца. Получиха се много-много вкусни и долу в описанието ще ви оставя рецепта към моя кулинарен канал. Аз си ги приготвям по моя си рецепта, на нас така ни харесват и мисля, че ако ги опитате, много ще ви харесат. Всъщност това са тиквичките, които бях купила от Lidl и днес най-накрая вече се наканих да ги приготвя и да не се развалят в хладилника. Даже имаме още останали 3, които ще направя за утре с ориз, тиквички с ориз и поливка. Ох, сядам се тук на моя люлящи стол, който е за кърмене. Затова съм го купила и се опитвам да свикна на него, защото ми дава едно такова усещане, се едно мога да се притрепя назад, да падна. И гледам сега да свиквам с него. Между другото, доста е удобен. Не знам на какво се дължи, но днес цял ден имам едно такова по тежко усещане в корема, което през цялата бременност не съм усещала. Не съм прекалявала с храната в никакъв случай, но може би защото вече влизам в 8 месец и е нормално в крайна сметка да започне да ми тежи, тъй като
Аз през цялото време казвах на Кики, че никаква тежест не усещам, единствено, че коремчето ми расте, но наистина нищо не ми тежи, докато има бремени, на които доста по-рано започва така да се усеща тежест в корема. При мен нямаше до сега такова нещо. Не съм сигурна дали не е от това, че пак започнах да си приемам витамините и си едно корема ми пак се опитва да свикне с тях, така че ще видим утре как ще бъде. Надявам се тази тежест да я няма в корема, защото е малко неприятно едно такова, но и да има, няма проблем каквото такова. И така, мили хора, затова се включих да ви покажа нашия пазар. Напишете ми долу в коментарите дали и вие сте по същия начин, когато отидете само за хляб и вода или само за мляко и хляб, да кажем, се връщате с още ненужни покупки. Вярвам, че не сме единствените. И чакайте да ви покажа моите хора какво правят, играят си. А това, което виждате там, е прането ми, което сгънах и трябва да кача нагоре. То май всеки умен, че падне. Да, и аз усещам, че май ще падне от вашите вълнения. Те подивяха нещо, не знам. Ами май ти ги подлодяваш. Време е за биричка! Ах, в 9 часа. Искам да ти кажа само, че в 9 часа записвам те на камерата, че не кихаш, но ти не е запушен. Искам да видим какво ще се случи като пиш биричка, защото според мен може сега да пак ще хване. Може да е алкохола, нали казваш, че алкохола сваля хистамина в тялото. Еми да, и неутрализира тия лекарства за алергия, където ги пиеш. Аз съм една долна пиянка. Добре, това ще го покажем на сина ти като порасна мама. Да, синя баща ти пиянка. Пиянка с алергия. Да, ще да пи бира. О, не. А пък майка ти не може да спре да яде шоколад и плодове. Майка просто... ти пристрастена към шоколада. Пристрастена е майка ти към сладкото, баща ти към алкохола. Въобще не са на добри работи. Пристрастена е към шикилада. Здравейте! Днес е вторник и аз се включвам чак сега. Не ми се сърдите, но наистина в тези последни два мрачни дни, понеделник и днес, изобщо не ми се снима, защото нямам никакво настроение от това сиво време. Постоянно само ми се спи. Даже вчера слегнах да спя, днес слегнах, днес успях. Вчера не. Я покажи един мръсен българин. В Англия. Който да се е прибрал от работа, гле госта. Да. Гле хората от морето, като се изпочат коста. Да, да, да. Много се замазал със слънцезащита, затова така. Сол! Сол имам в кръвта си! Сол от Черно море! Не, има тук! В Англия! Мисля, че тази сега не е от Черно море. По тениската. Моята сол тече в вените ми, моето момиче. Добре. Аз съм закърмен с вода от Черно море. От болата. Там съм си мил краката. И други работи. Да. Просто се абстрахираме от това, което чуваме и продължаваме напред. Чакай малко, искам чакай, да тъпнеш само хората. Ти почваш да прекаляваш. Вие знаете ли как се прави шамандура в морето? Бяла шамандура. Който знае да напишеш долу в описанието. Добре, че не знам, защото със сигурност пак е някаква простотия. Ти не знаеш ли бе? Не, не искам да знам. Ехе, пишете долу в описанието. В коментари. Да, мили хора, чакайте да ви покажа какво е времето днес навън, за да разберете какво имам предвид. Времето е ураган Гилди. Ти защо се пак обудва в къщи? Ало, пускала съм кака Елка. Аз на ръка ги носех от там до тук. Аха, на ръка ги носи. Сега ще да си направя място да вляза, отивам да прибера. И тая градина, като я гледам така, като смичеш, още повече ми се изпарява настроението. Таман днеска фърляха бутука. Аха, таман днеска. Сега ще взема прасния кош и ще почна да фърлям вътре. Добре. Да, не искаме да знаем. Моля че са. Ти направо откачи тук с това прибиране след работа. И днес цял ден да ви кажа какво правих. Пуснах една пералня, изчистих отново кухнята, пуснах нова пръхосмукачка пак. Нищо, че и вчера го направих, просто новия ламинат ми доставя удоволствие да го чистя и много ми харесва така да няма една прашинка. Ето го е моето пране, което може да видите тук. След малко ще го преместя, защото започнах да приготвям вечеря и не искам да замирише на пилешки филин с корнфлейкс.
И понеже вече няколко човека от вас ми писаха в Инстаграм, че им липсва това да показваме във влоговете храна и какво се приготвяме, много от вас ми пишат, че също така се взимат идеи от това какво ние си приготвяме за хапване. Напоследък наистина нищо не съм показвала, показвам повече бебешки неща, показвам сега ремонтните дейности. Затова днес ще ви покажа какво съм приготвила за вечеря. Тиквичките всъщност вчера ви ги показах, но ще ви покажа още една много лесна идейка за вечеря или обяд. И това е моите филенца с корнфлейкс, които ги правя на фурна. Не се пържат, не са нездравословни. Тук съм си мариновала пилешкото в прясно мляко, подправки и малко олио. Имам такава рецепта в кулинарния канал, така че ще я сложа в описанието. Тук съм си натрошила и корнфлейкса, в който ще панираме месцето. Преди това го панираме обаче в яйце. След това в смесено галета с брашно и мъничко сол. После пак връщаме в яйце и накрая вече в галета. Ще видите в рецептата. И сега започвам да го мариновам и го слагам да се пече. А тук съм си омесила едно тесто, което мисля да направя на питка с масло или на такива като мини оклювчета с шунка и кашкавал. Още не съм го измислила, ще видим на какво ще ме удари музата. Така ли? Да се махам. Ако да. Не приберем Оскар обратно, да съм се махала. Да. Добре, аз се включвам, за да ви покажа моите пилешки филенца. Изглеждат ето по този начин. Сега ги слагам вече да се пекат. Чакам тестото да втаса, ще го оформя и него. То става бързо, ако го направя на охлювчета. Знаеш, че можеш да мариноваш филенцата с биричка? По принцип аз ги мариновам винаги в прясно мляко, защото иначе стават сухи, защото не ги пържим. Това е друга въпрос. Да, заради това прясното мляко прави месото сочно. Добре, слагаме ги да се пекат. Ей, каза си тайната, ей, каза я. Е, каква тайна аз го имам в канала в Филина Кичен? Да. Ами аз не ли имам тая рецепта? Хората как спазят той? Аз няма да отворя тайните. Ресторант. Аз се паза за сладкарството. Знаеш, какво са ме разправили тук, тъй на времето майсторите? Какво? Вика на времето, вика по друг начин стояха нещата. Влизаме да правим гипс картон таван, горе с кара. Взимаме ключовите от сайт менеджера, заключваме се и правихме тавани вика на заключена кушка. А да не ги виждат как никой става. Да не ги види как става, да ни открадат. Много интересно. Защото има много креативни хора, има някои големи тъпани. Да, и да му покажеш, няма да загрее. И да му го покажеш и да му го направиш и ръцете му да държиш, той като не мой, като не е направен за тази работа не може. Вярно. Обаче има хора, дето само и те да го помириш и ще кажеш вътре кой има. Да, да, вярно е това нещо. Аз същата работа с майсторите. Аз със сладкарството съм така и много се пазя нещата. И аз някои работи и те като ме питат и хубаво сега той как ще го направиш. И аз им казвам, ти не се притесняваш как ще го направи, кажи ми искаш ли да го направи или не. Няма сега да ви казвам аз как го правя, после ви да го правите вместо мене. Да маритнете под опашката и да извикате тук на калтата си да им казвате как да ги правят. Аз никога всъщност не съм говорила на този въпрос, но да, когато става въпрос, примерно за тортите, аз много си пазя рецептите, пазя си и начина и техниката на работа и честно казано, не знам защо, но това е тема, която не обичам да отварям. Имам в предвид, няма проблем във влоговете да говоря на тази тема, как съм тръгнала и така нататък, но не обичам, когато се опитвам да създам приятелство с някого, да ме разпитва за тези неща. Това ме отблъсква и ме кара да се чувствам някак използвана и ме кара просто да се отдръпвам от този човек. Така че, наистина, на тема сладкарство не обичам да говоря и един ден, когато вече направя така, че да има курсове при мен, да показвам кое как се случва, тогава да, доброволно, но така някак си някой да се опитва да откопчва неща от мен, да мисля, че аз не се усещам,
Не ми харесва. Веднага такива ред флаг, ред флаг. Аз ред флаг и ти си мисля, че аз не се усещам, пък аз се усещам много добре, ама просто се мълча от възпитание. Пак някой че звъни. Да, извинявам се, че прекъснахме, телефона ми звънна и така, сега сложи кики да се пекат в линцата. Та, исках да ви кажа, да, на тази тема, че като цяло, нали, за бъдеще нямам проблем да говоря за това, да показвам примерно моя си начин на работа, но наистина за момента предпочитам да си пазя нещата за себе си. Ами, аз знаеш как съм и те, като почнат да ме питат или то, кой е любимият цвят, кой е любимото цвет, каква музика слуша, и аз веднага им казвам, че няма да говоря с тяхната стима. Що? Еми, как, що? И как, и не можеш да се почва да ме разпитват, каква музика слушаш, кое ти е любимото ядене, да не те откраднат от мен, ама... Боже, докато зацепя. Абе, моли ти са, аз съм с бейби брейн, че тук ме се опитваш някакви логики да... Той май друг, амач. Бейби брейн, моли ти са, да и така. То май не е от бейбито, ама как ти да е? От бейбито е. да, някой направо така, те са наредени на опашката, ма откраднат и туката е пред нас. Чакат. Между другото, емито някой много трудно може да я разсме. Особено пък с виц, не минава. Вярно е. Значи, казвам и виц, стои ма гледайте и после го казвам вица, къде е смешната част, си казвам и след 5 минути почва с смех. Не, а просто аз имам такова чувство за хумор като на дърво. Харисвам сарказъм, черен хумор. Може дървен ли хумор, че... обичаш, те? Сарказъм, не, сарказма е свързан много така с... Смисловната дема. Да. Аз съм по-простоват човек. Аз се харесвам по-дърводелската. Добре. Харесвам тутурутка, да, що? Яла бала харесвам. И светът на банката. Ох, забравям ръката, ето, че се записва и как се отплаква? Твоя лекича, бе. Ела да дигнеш, моя да виж за ко става въпрос. Си едно държиш една тухла единичка. Да покажа, че съм купила капки за нос на Кики Стеримар, защото алергията не спира да го гони. И в принцип, защото добрите даже има течност за инхалация, ако не се лъжа. Може да купим един инхалатор да се прави с лайка, защото тъй с бира значи, не помага много. Имаш две впръсквания, да, до 6 пъти на ден. Аз... 12 пъти. Разбираш ли? Аз не съм да толкова зле, бе. Да предозираш. Да. Добре. То аз почна толкова много да го ползвам, за 2 дена е свършал. Сега, аз ще звънна на майка да кажа, че часа е 5.15, прибрах се от работа и тя още не е изготвила, масата не е сложила, направо не знам. Сега ще се оплача на майка. Ти вчера, като ти казах, че съм гладен... Къде бе? Не на третото! Абе, много ще изгорят, бе! Свали ги! Не каза на второто, ма! Ами той второто ли? Той третото! Мале, какъв индианец! Ти числата май почна с този бейби брейн да бъркаш малко. Еми ето! На третото е, я не са прави. А, така. На трето, на първо, второ. Второ? А, и къде беше? Остей. Числата бейби брейн май. На първия етаж, той са води грамот. Първия етаж, той да ни е къща. Боже, боже. Ай, че звъни на майка, стай се оплачеш сега. Така, 5.15 не е сложила маста. Кажи моята пресимчка. Неща да я тревожа сега, моля ти. А, ужас, да. Се разтревожиш, дигни кръв. Мувай горката. Вчера като видях каква физиономия направи, направо жално ми стана. Викам, майко, спокойно, имам сега в хладилника, ако има нещо, аз ще се сложа оттам да хапна ли. Какво да прави моето момче? Аз малко се притесних. Той Керан така много обича да се шегува с нея и да ѝ обяснява как нищо не прави вкъщи, че съм мързелива, че не готвя. Но аз много сериозно го казах, тя чак не повярва. Да. И се притесни жената. Ох, добре, мили хора, оставям ви за сега, чакаме нашата вечеря да стане и... Ще сядаме да гледаме нещо пред телевизора. Коли си каза, ей, неслучна жена. Ау, ужас. Митона е истина, човек просто да са жили с такава жена. Гладя, много устай. Харча, само една тениска имаш, не те купувам. Остай, остай. Не готвя, не чистя, лоша работа, ей. Ей, значи само да ви кажа една работа. Този месец свършва последната вноска на Елито на телефона. А този, осмичката, който го експлоатирам, с
смятам скоро да го джасна. Какъв е таргета? Ще ви кажа, да, ще го оставя на детето, няма го фърля в кофата на истина. Ама то детето, докато порасне, той тост не знам дали ще се включи изобщо. Както и да е, аз на детето му взема хубав таблет. Сега, да ви кажа една работа, каква е политиката в къщата. Понеже съм строител, че им се свиди чисто новите телефончета да ги закарвам на обекта, да са пръшат и т.н. Затова, ще да кажа нещо друго. Затова взимам на Елито стария телефон, който за мен се явява като чисто нов, защото тя си ги експлоатира доста добре. Аз много си ги пари. И на нея взимам чисто нов. Новия модел на Apple взимаме. Обаче таргета тази година, в момента сме юни месец, да издържа до септември средата с ТОС, за да мога да и купя 16-ката, не 15-ката, защото 15-ката цяла година вече е бил в обращение, няма никакъв дискаунт на цената. И на същата само за, цена, да. И на същата цена, общо взето за 3 месеца разлика, мога да взема най-новия модел за разлика от, нали, от стария. Затова така ще направим. Няма да забравя на времето, като купехме лаптопа. Купехме го, още не сме се интересували какво що. И на другия ден пуснаха чисто новия модел с още 256 гигабайта май повече памет. Нещо такова беше, няма да забравя. Малко не беше яд, честно казано. Да. Иначе за телефона аз нямам нищо против и 15 Max Pro да бъде, не държа да бъде последния модел, обаче Кики иска да сме купили новия ти модел. Ти заслужаваш най-новото, е, момиче. Абе, заслужавам, бе. Ти аз огън, заслужавам момиче. Най-новия модел, чанта на Dior, ама не ми я купуваш, ти нали? Ти заслужаваш триетажна вила на Свети Никола. Ох, не, просто не мога аз този човек. Да, с тераси, с всичко. Mm-hmm. С плочки, с гранитогре, всичко да е марбал, разбираш. Пак че ни каза, че да бъде в Камен бряг, с изглед към... Ех, то лудницата. Е близичко сега, ако нещо има... Ако трябва софтуер апдейт, веднага слагам ти риската. Яй-яй! Софтуер апдейт! Да. О, ако не, трябва не, да има latest revision updates, веднага риската и ще казваш, на Камен трябва, бряг. Не заслужавам триетажна вила на Бора Бора, ми на Свети Никола толкова, така ли ме оценяш ти? И там заслужаваш, ама за там... Трябва да сготвя на време. Вече тук те направо, като се прибера да е сложа на масата. Mm-hmm, разбрах. Направо от един часа трябва да е сложено всичко и да мачаха. Да. Даже да съм с гримирана, направена. Гримирана с еротично бельо, всичко готова. Абе, от вратата. Човек! Спирам. Край приключвам. Не. Чутка, е. Че... Триетажни, че виждам Бора-Бора, те не. Вървят. Айде до после. Съжалявам. Ето ги нашите готови филенца с корнфликс. Направих още чеснов сос, защото този, който имахме от снощи, нямаше да стигне. Ето така изглеждат. Рецептата ще е долу в описанието. Ето как изглежда и как изглеждат нашите кифлички с кашкавал и малко сиренце. Нямах повече, затова кашкавала преобладава. Мислих си да сложа шунка, но не сложих, защото ще ядем месо отделно и не исках и тук също да има месо. Така че да, сложила съм масло, кашкавал, сиренце и отгоре сосам, защото ние много обичаме и сега слагаме да се пече. И ето е официално вече нашата завършена вечеря. Така се получиха кифличките с масло и кашкавал. Ето ги отново пилешките, филенца, салатка и сядаме да вечеряме, като Кики каза, че щом има тестяно, няма да яде нищо друго. Само кисело мляко и питка. Нали така каза? Да, то е закон, то е закон при мен. Да, закон на Кики. Да, законът на Кики. Има ли тесто? Ако ще и пържоли да му предлагаш, няма как да стане. Има търси за друго, то по-честяно, като има грехота и да ям друго. Спомням се една година, като бяхме на село и щяхме да празнуваме с едни съседи, мисля, че е Георгиов ден или нещо от сорта. И Леля Роси тогава каза, аз ще направя агнешко с ориз,
Още някой каза, че ще донесе салата, пък аз казах, че ще направя питка. И Леля Рос тогава ми каза, не, Ли, не дей да правиш питка, защото така никой няма да ми яде ориза. Да, това е като... питка, никой друг не иска нищо друго. Да, все пак направих питка, така или иначе всеки опита и от ориза, и от питката, и всичко беше много вкусно. Но да, наистина повечето хора се спускат на питка. Не, че нещо, не, че защото елито, ама елито какви питки прави, направо става страшно. Някой път трябва да правим giveaway с питка. Късметлия съм в живота, благодарен съм на дядо Божи. Значи и двете ми баби правяха много вкусно тистяно. Майка ми и тя. Жена ми и тя. Направо аз съм най-щастливия, най-големия късметлия съм в живота. О, дано и нашето дете и така да одобрява такива манчички. Момичета, учете се да месите и прете вкусно тистяно. Дано, не знам, то пак зависи мъжа дали обича тистяно, ама... Повечето хора сега се хранят здравословни като нас. Е, що? Може пък някои да обичат само ракия да пият. Смисъл, може да си търси казанджийка жена. Да. Щастието се кри в различни ъгли. Така. Едни се търсят сладкарка, други казанджика. Различни ниши. Някои се пласират, нали, в тестяното и в хлебопекарството, други, нали, така, в алкохолопроизводството. Не се знае кой код търси. Обаче, кой търси, намира, да знаете. Ох. Въпреки, че аз не съм търсил, то си ми дори късмет на мене. Според мен... не се търсят такива неща, според мен, което си твой ще намери в най-подходящия момент. Е. Да, аз тима така намери, мисля. То малко ти ма намери, но е. Както и да е, няма да задълбавам тази тема. Както отрязах и ти казах, че няма да излезем на кафе. Ти ли ма? Да. Кога? Ще разкажем ни някой път цялата история, как си е. Всичко, ти си ме отрязала, ли? Те ли отрязах, като ми писах в стаята за запознанства и ти казах, не си мой тип, няма да излезем. А, е, ти много върна лента, ама като Мартяна живо не можа да ми откажеш, нали? Не бих казала, но казах. Тогава малко повече коса имах. Ох, не мога, хора. Аз тогава бях малко по-млад. С повече коса. Нещо трябва да заснимем видео с това как сме се запознали. Вика, само като го видях, като си махна потника, един нацепен край. Това беше много по-напред. Няма, Олица, в началото, че съм ти гледала потника, ми направи впечатление, каква ужасна музика слушаш. Както и да е. Обаче накалях ръкът, ма видях гол и припадна. Е, не съм припаднала, ама наистина сега не мога да отръка, че имаш хубаво тяло. Край. Косвика, ще го пробвам. Може да ни изкараме дълго, да обаче вечерям. Няма да му откажа. Сядам да вечерям, почвам пак да откажа. Айде.